Пеци, как си, ма? И кво? Леле, много си забавна. Много си забавна. Оле, верно ли така те е наказал той? И ти как му отвърна? Да, ти си постъпила много гордо от твоя страна. Нали? Разбирам, почини си. Почини си. Иване, как си да те има в новия клип? Зелено и червено, добра комбинация. Здравейте, хора човешки! Добре дошли в моя нов канал. Аз ям таратор. Ям таратор и пия вода. И после... Защо създавам втори канал? Това е поради две причини. Искам да махна клиповете с реакция си от моя официален канал и да ги преместя в този. И втората причина е, защото моят официален канал ще ми трябва за друго нещо и тук ще преферя тези реакции, защото не може да са в другия ми канал. Дано сте ме разбрали. Долу в коментарите може да ми напишете име на песен, на вайрал видео, на смешно някакво си видео, на видео с най-различни неща, които са актуални в интернет пространството, за да реагирам аз на тях, ако не съм ги гледал, разбира се, преди това. Скоро в моя официален канал ще кача победителите за очилата и ще ви кажа няколко новини. Очаквайте съвсем скоро клип в този канал и бая!